Здравейте! Пак сме на реката. Днеска хубаво времето и реших да погледна едно малко разклонение на реката, което е разширено от пролетното пълноводие и обикновено ще даде един добър резултат. Някой, ако иска да види как стават нещата, това видео е за него. Ето е реката. След пролетното пълноводие. Сега ще погледнем отдясно на нея едно разклонение, което е пълно с вода и е активно през пълноводието, пролетното пълноводие. Ето го. Какво може да кажем за него? За тези месеци на пълноводие от тук брега и този бряг натам се е разширил с 40 см, което означава, че са измити, почвата е измита, камъните и са останали тежките фракции. От тук са донесени голямите камъни, което означава, че водата не е била малка. После са продължили на тук леките фракции и са отнесени нататъка във вид на пясък. Сега идеята е да се види и да се прецени как ето от тук се е движила водата. Това е много важно нещо. И от тук да си направим сметката, след като разбереме как се е движила водата, къде са утаени тежките фракции и да ги промиеме. Това е целта на занятието. Ето го пълноводието. Ето ги завихренията. Всичко се вижда. Това е момент, в който има голямо пълноводие. И е перфектно да се прецени. Направо е перфектно да се прецени къде се е промил материал отстрани по бреговете. Ето. Тук насетне остава само да направим един разбор. Ето пак полусухото, да го кажем, положение. Да видим къде реално остават тежките фракции. Тежките фракции остават ето точно в тази част. Отстрани на промития материал долу. Долу всичко останало се отнася. Ето тук също остава. Под тези камъни също остава. Тук е преминавало всичко и най-тежките фракции са отдолу под тези камъни. Тук, където е имало засилена вода, тук евентуално, ако е имало по-едри частички, са останали и надолу всичко отнесено. Сега нека да погледнем и още по-отблизо. Първо поглеждам тук. Тук виждам кварцити, съвсем леки. Това е било водовъртеж. От тук така се е въртяло водата, което означава, че водата е биела в отсрещния бряг. Ето тук. То се и вижда. Тук е изчистено всичко. И така, какво ли остава, освен да вземем някаква пълноценна проба, която със сигурност ще покаже добър резултат. Ето тук е една пробичка от хубавото място. понеже реката е на повече от 3 км от
самата планина. Може да се промива и с по-ситно сито. Тук големи парчета не се очаква да има. Тук е люспасто златото. И сега ще видим какво ли ще излезе, като го промия на реката. И сега остава да видим дали съм се излъгал. Докато промивам, само да кажа, че тук нито ще намерим много магнетит, защото това е нов нанос и цялото злато се натрупва точно в 10 см най-отгоре на повърхността. Защото то е продукт само на пролетното пълноводие. Но дава определено добри резултати. Мисля тук до края на юни, до 1 юли да го почистя за 1-2 дена. Ако има. Тук златото е люскасто, тънко е, не е много обемно. Сега да видим, очаквам да има поне 15-20 златинки, няма какво да си говорим, его е. Мисля, че не трябва да говоря нищо повече. Само последните 10 см отгоре, нищо повече. И само отстрани на бреговете. Ето. Определено ще се поизработи тук. И това е ето една малко по-голяма ми се струва. Но са люспи. Ето ги. Това, че ми даде на едно от местата, не означава, че навсекъде ще ми даде. От тази страна може да не даде. Трябва да се пробва навсякъде през половин-1 метър. Навсякъде и задължително под тези камъни. Просто задължително. Те се махат и отдолу ето толкова. 10 см трябва да се промие, за да се види дали има нещо интересно. Смятам, че няма да се излъжа. От тук водата се движеше много бързо нататъка. Мисля, че не е задържала кой знае колко злато. И така. Успех на всички желая.